Доброто, приятели. Часът е 10 и 5. Аз съм се запътил към лекции. Днеска имам две лекции. Макроекономика и основи на правото. Ако не правя грешка днеска, ще правим контролно по основи на правото. И по-късно съм на семинар как да бъдем успешни финансови трейдери. И да, ще ви го документирам. За днес с лекциите си. Хубавото беше, че по право ми повериха контролното на момента. От 15 задачи имам 7 верни, което е доста добре за човек, който изобщо не е учил по право. И се гордея с това, че имам 7 точки. Това е доста добре. И сега се прибирам. И от 5 часа съм на този семинар за финансов трейдинг. И да, ще се схеми по-късно. Приятели, аз лека по лека потеглям към центъра, че имам около 20 минути път към центъра. Охарактеризирам спрямо водния пазар. Тоест, основните принципи... Това вълко ви е смет. Може в талки да е по-високо четене от това, което очакаха пазари. По-низки локални максимуми и никой ще преча на някой. Когато се движи до това ниво, е от този момент да купувате. Тъй като това е индикация, или когато пазар, стоковия пазар е или стоковата борса, вече в зависимост от това, в каква литература ще срещате. И като цяло това беше всичко за днес. Семинара свърши много, много полезен и много хубав семинар. Много съм доволен. Сега се прибирам към нас. И ако клипа ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако клипа не ви е харесал, дайте палец надолу. И да, и скоро ще се чуем. In fire.